Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта ще се изясни и вятърът ще отслабне и ще стихне. Минималните температури ще са между минус 5 и 0 градуса. Утре над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево и почти тихо. В часовете преди обяд на отделни места в равнините ще се образува мъгла. На Черноморието ще има ниска слоеста облачност. По-късно през деня облаците ще се разкъсат и видимостта ще се подобри. Максималните температури край морето ще са между 6 и 8 градуса. Над южната половина от страната ще е слънчево и почти тихо. Само на места в равнините ще има мъгли, които по-късно през деня ще се разсеят. Преобладаващите максимални температури в страната ще са между 7 и 12 градуса. В София максималната ще бъде около 8 градуса. Над планините ще е слънчево, по билата ще духа умерен северен вятър. Максималните температури на височина 1200 метра ще е около 5 градуса, на 2000 метра около нулата. Над Северна и Западна Европа ще е облачно. На Пиренейския полуостров, във Франция, Бенелюкс и на места в Германия ще превалява дъжд. В югоизточните райони на Скандинавския полуостров ще вали дъжд, а на север, както и във Финландия, сняг. Снеговалежи ще има и в северните райони на Великобритания. На централноевропейските страни облачността ще е разкъсана. В Италия ще е предимно облачно, но само в северната част ще превали дъжд. У нас през почивните дни в северозападните райони по поречието на Дунав, в Горнотракийската низина и в Източна България ще има условия за мъгли или ниска облачност, на места ще са трайни. В планинските райони в събота ще е слънчево, а в неделя от запад ще се заоблачава. Максималните температури ще са от около 3 до 6 градуса в местата с мъгли, до 10-12 градуса в районите с повече слънце. През нощта срещу понеделник на места в Западна България ще превали слаб дъжд. Понеделник ще е предимно облачно, на места са слаби валежи от дъжд, в планините от сняг. Ще духа вятър от юг-юго-запад, в юго-източна България предимно умерен и температурите там ще достигат 12-14 градуса. В останалата част от страната максималните ще са между 5 и 10 градуса. Такава е прогнозата за времето. Хубава вечер!